През миналия сезон корейката стана и световна шампионка за девойки. Още от сега предявява претенции към световната титла и за жени. Ще видим как ще се развие надпреварата в Токио през март месец. Второто изпълнение на Юн Акин беше част от волната й програма, с която тя спечели сърцата и на публиката, и високите оценки на съдиите.